50 на 48. А на 48 какво е положението? Тук няма жив човек, бе. В кровищата няма жив човек, бе. Това ли казва, бе? Айде, манете ви на всичките. Излезте от колата. Стой на място! Ей! Имаме труп. Честито. Назад, чугета! Спокойно! Край! Оставаш сам. Тъпучен гетако! Гориш! А заедно с тебе гори и аз! Ели? Внимай!